Здравейте! В това видео ще си изстреля къщичката с жълт, за да мога да я построя ето тук. Да, ново място. Ето. Да. Затова ще изстреля споко с моята къща. Ще направя цяло нова история. Тази е стрита и почваме тук. Да. Нещо другото искам да видя дали има нови неща, нови предмети, така че ще видя. Но се съмнявам. Така цяло нищо няма. Не, напълно нищо. Хич. Добре, в другите епизоди ще направя, нали, като цяло, да. Сега ще видим за игроци, дали има нещо ново. Само да видя. Нещо поне. Не, няма. Добре, да, чао.